Здравейте на всички! Намираме се в село Ресен, точно до църквата Свети Димитър. Днес ще ви запознаем с Марина и Иван, изключително дейни българи, които успяха да организират много съграждани и българи от цялата страна в това да се възстанови храмът Свети Димитър, покрива и само покрива ли всъщност? Покрива, да. За сега. Покрива основно. За сега, да. Правим това клипче, за да покажем, че в България се случват и хубави неща и именно гражданите са будни. Така че това е идеята. Марина и Иван могат да ни разкажат малко повече какво беше състоянието на покрива, как решихте да се организирате. Много бихме се радвали да разкажете. Значи нашата църква, както се вижда, е доста голяма, красива, строена в едни много тежки времена, недоимък и следвоенни години. Тя е започната в 1912 година, спирана е по времето на Балканските и Първата световна война и е завършена и осветена 1924 година. Това са изключително тежки и трудни години, но въпреки това, въпреки големите трудности, нашите предци са успели да я съградят, да я направят толкова красива, внушителна и да бъде пазител на духа на реснянина и християнската вяра. Но през годините всички свещеници, всички настоятелства, които са били, са правили всичко по силите си, за да я запазят до наши дни, вече 100 години, в този вид, в който я виждаме сега, нали, в своя блясък, мога да кажа. И така или иначе годините минават и се налагат постоянни някакви грижи и нужда от ремонти. През последните години покрива е бил в лошо състояние с течови, които са довели до увреждане на стенописи, на мазилки вътре и се наложи да се направи ремонт. Стартира кампания. Как решихте да стартирате кампанията? Кампанията, значи, търсихме варианти за финансиране на този ремонт. Но решихме, защото наближаваше 100 годишната. Тази година стават 100 години, откакто е осветена и започнала, нали, да действа. И понеже имаше тия повреди, решихме, че е добър повод. Ние всъщност започнахме сега по Великден ще станат 2 години от началото на кампанията. Мислехме си 1 година предварително да започнем, за да има време да съберат паричките, да се случат нещата по ремонта и всъщност на 100 годишния юбилей църквата да е в нов вид, в нова премяна, с нов здрав покрив. И почти успяхме. Понеже има много хора, сега аз не съм съгласна с тях, но все пак ги има, които биха казали, добре, това не е ваша работа, защо не си го оправят тия, които трябва? Да, разбирам. Значи няма тия, които трябва смени. Точно така, да. Значи няма някой, примерно, това е дом на Бога и на нас хората. Значи не може да искаме нашата къща като тече и да искаме някой от Европейския съюз или от Америка да дойде да ни отремонтира. Наша е къщата, ни трябва да се оправим. Църквата е наша и задължение, тя е строена, значи, с хората, нали, с участие на община и други финансирания, но основно с труда и средствата на хората на Ресняни. Сега няма как да искаме някой други да дойде и да ни свърши нашата работа. И по-сладка ще бъде дори и то не наградата, ами, нали, удовлетворението от ремонта, от вида й, когато сме положили повече сили, повече усилия и с задружни усилия сме довели, нали, до такъв вид. Колко хора до момента сте успели да обедините в това да се възстанови покрива? Колко горе-долу са дарителите? Нямаме никаква идея колко са, не сме правили така статистика, защото много от тях са анонимни. Значи беше отворена дарителска сметка, освен това имаше дарителски кутии. Доктора издаде една книжка, която
е от спомените на един епископ, който е родом от Ресен и е станал много голям човек. Така в духовната иерархия доста е израснал. Негови спомени той издаде и тя се продаваше благотворително. Даренията отиваха също. Да, от цяла България даряваха хора. И от чужбина имаме тук наш съгражданин, който е имигрант в Америка от много години, но е свързан с селото, милее за него и когато научи, той стартира дарителска кампания в Америка и там събраните средства бяха приведени. Как може един човек, който гледа това видео, ако иска да помогне с довършването на ремонта, да се включи, как може да ви намери? Ние вече сме събрали нужната сума, която е за извършването на ремонта и фактически по тази кауза вече не набираме пари. Може би за някакви следващи... Да, то, както не знам дали се вижда добре, но съвсем малко довършителни работи остават да бъдат извършени. Просто снега, който последния падна, стопира работата, но да кажем въпрос е на... Аз не знам на колко време. На 2-3 седмици. Да, 2-3 седмици тук и всичко ще е готово. От изпълнението, да, вече и така. Но това, което аз бих искала да кажа и с което да се обърна към хората е то е ясно, че мотивацията ни беше тази сграда, строена при толкова тежки условия, в толкова трудни времена, е направена с голямо желание, с голям мерак, с много лишения, с много дразновения, с много ентусиазъм. И ние просто като наследници се почувствахме длъжни да го съхраним, а не да го оставим на разрухата и в забвение така. И просто е непочтително спрямо паметта на предците ни. И затова се почувствахме така морален дълг някакъв да го инициираме това нещо, да почнем. Но ние нямаше да може да го свършим сами, защото една птичка пролет не прави. Обаче благодарим на Бога, че изпрати хора, които стъпиха на този път, припознаха каузата, дариха. И това, което искам аз лично да споделя са две неща, може би. Първо, да кажа на хората да не се страхуват да започват нещо голямо, защото много често човек може да си мисли, че това е нещо, което не е по неговите сили и да го сложи така в графата обречено още преди да е започнал. Ние не знаехме сега. Той ентусиазма в началото е голям. Човек, когато се вдъхнови от нещо и припознае нещо като свое, както в случая с доктор Рашков, си мислим, че всички хора много ще прегърнат веднага тази идея, ще се ентусиазират, ще се включат моментално и за нула време събираме парите, почваме и го правим. Не е така. Трудности се явяват непрекъснато през целия път, препятствия от всякакъв характер, но хората не бива да губят кураж. Трябва да вярват, че ако наистина се вложат душата и наистина искат нещо и препознаят като своя някоя кауза, тя ще се случи. Просто е въпрос на време, ако са постоянни, ако работят ежедневно по нея. Да, и другото нещо е да благодаря на абсолютно всички дарители, безброй много, на фирми много се включиха. Като една специална, няма да изпомена името, защото тя държи да не бъде афиширана, но трябва да ви кажа, че цялото количество керамиди и капаци, там и други такива покривни аксесуари, бяха дарени от представителството на една международна фирма, производител на такива изделия. Цялото количество, абсолютно без да ни познават, чрез една доброволка влязохме в контакт и те дариха това. Дървения материал също ни е дарен от горското стопанство, със съдействието на общинския кмет. И разбира се, много всякакви дарители, малки, по-едри, така благодарни сме за всички, които я препознаха. Значи те нещата с 2, 3 или 10 изречения не могат да се кажат това, което сме направили през това време от 2 години, но не казвам, че ние сме го направили 2, 3 или колкото и да е. Пак искаме и това да подчертая. Това е най-важното. Абсолютно, че всичкото стана с задружни усилия от хората, от настоятелството, свещеници, кметство, от всички, къде на приливи, на отливи, на спорове, но
Тия всичките неща са били градивни, били са да се търси доброто, да се търси най-доброто решение и да стане всичко по най-добрия начин. И тия думи, които каза госпожа Плешова, че нали, по какъв начин сме задължени към нашите предци, нали, малко изглежда в днешно време, особено на по-младите, като някакви такива отвлечени изкуствени думи, но това си е точно самата истина. Значи ние, без да оценим това, което е направено преди нас, без да го зачетем, няма как да вървим напред и как да се надяваме, че след нас ще бъде нещо дори и по-добро. Да, Напротив, ние не искаме трябва да бъдем да стъпим, просто ползватели, но и трябва да стъпим на съграждаме. здравата земя, на традициите, на това, което се е съградено, да го запазим, да го придадем и пак казвам, нали, като говоря в множествено число, не сме само ние. То е всичките хора, които участваха. Дарители, настоятелства, инициативната ни група, институции, всички сме получили подкрепа в тая кауза и за това се надяваме, че ще бъде завършен. И още нещо само сега, което ми хрумва е да споделя, че аз до сега не организирала съм по-малки такива дарителски кампании, които се случваха по-бързо, тази е така по-мащабна. И като видях колко трудно се случват нещата, защото сега да си говорим и правичката, това е църква, нали? Не много хора припознават каузи от този характер, по-са склонни да дават за котенца, за болни хора, нали, без лошо отношение, но това като че ли им е доста далечно, което си има своите исторически обяснения, но като видях колко трудно става, колко голяма нужда имахме от съпричастността на хората, които се включиха на дарителите, аз самата след това започнах да ставам по-активен дарител за други каузи. И много искам да си мисля, че нали, има частичка. И аз съм спомогнала някой така да се възрадва, както ние, да остане доволен и нещо след него да остане ползотворно и да го бъде. Много благодарим за споделянето на Марина и Иван. Наистина, браво и на вас, и на всички хора, които участвате. Защото това нещо, както ви каза нали, Иван, че как изглеждат българските църкви, българските храмове и манастири, това е наша отговорност и връзката с Бога е за нас. Нали? Не може да чакаме управляващите, не може да чакаме някой друг да ни спаси. Това ни прави хора, това ни прави човеци и е изключително важно. Подобни такива инициативи наистина бих се радвала да бъдат навсякъде, защото примерно в общината, където живея аз, има една църква, която наистина е била бижу и се личи, но е разрушена в момента. И ние също така там пък се организираме да я възстановим. И когато ми разказват хора местни и ми казват как едно време как се изграждала тази къща, тя се изграждала от хората за хората. Тя не се изграждала от някой си там и те са щракали с пръсти. Хората са си го направили така. Така че браво на Ресенци, много добър пример и нека чрез този клип да ви покажем, че доброто в България продължава, активни българи има и задължително, когато минавате през Ресен, заповядайте и да видите църквата Свети Димитър. И музейчето към църквата. Да, музейче, в което, пак ние си го организирахме, бяха спасени така от разруха документация, вещи от старите църкви, иконостаси, там това, което е запазено, от старите църкви. Сте успели да го запазите. Документи. Не, това е запазено преди нас, е запазено, ние просто го изложихме. Освежихме го, направихме едно хубаво така музейче. На едни големи такива постери си разпечатахме, в рекламна къща ги поръчахме, историята на църквите в Ресен, защото църкви тук е имало от Иван Асен II, това са първите следи от негово време, няколко църкви, тая може би е 4-та или 5-та. Също така имената и основните
заслуги на свещениците, които през годините са служили тук и водим децата и разказваме им, така че Супер, браво. трябва корена да се полива. Имате си едно бижу Да. тук, така че радвам се. Да, Благодарим още веднъж за Ние споделянето благодарим за и вниманието. ви пожелаваме приятен ден. Дързайте и опитвайте.